Годината е 811. Летописите разказват. Никифор навлязал в България, като мислял да я унищожи. Първенецът на България по име Крум помолил императора за мир, но Никифор отказал. И тъй императорът влязал в резиденцията на Крум. Той преровил неговите съкровища и намерил твърде богата плячка. Като разтворил и неговите изби с вино, той раздавал на всички свои люде да пият до насита, радвал се и казвал: ето, Бог ми даде всичко това и аз искам да построя тук град на мое име, за да стана именит във всички бъдни поколения. Обладан от опиянението на надменността, Никифор станал като безумен. Диващината му стигнала до там, че той заповядал да докарат децата на българите и да ги прегазват с кремъчни дикани за вършеене. А Крум повторно се унизил, като се обърнал към него със следните думи: ето, ти победи, и тъй вземи каквото ти е угодно и си върви с мир. Никифор прекарал няколко дни в резиденцията на безбожния Крум, след което я напуснал, опожарявайки всички жилища. А пък българите, като наблюдавали ромеите от планините, направили от големи дървета страшна и непроходима стена и преградили клисурите на планината. После въоръжили жените по мъжки и на 26 юли нападнали ромеите в лагера им, докато още спели. Българите връхлетели като вихър върху императорския отряд и почнали да го избиват. Другите, като видели това, ударили в бягство. А император Никифор, като луд, почнал да се лута и като не знаел какво да прави, извикал: и крила да имахме, никой да не се надява, че може да се спаси. А на това място течала много тинеста и мъчно проходима река. Като не намерили веднага брод, ромеите, преследвани от българите, изпопадали в реката. Онези пък, които стигнали до преградата, покатервали се и увисвали от другата страна на стената. Там обаче имало изкопан дълбок ров с набучени остри колове, и когато ромеите скачали, набучвали се на коловете или крайниците им се разкъсвали. И тъй там паднали всички патрици, дворцовата гвардия и още 50 военачалници с безброй много хора. Загинала цялата християнска красота. Така император Никифор, поради своето безразсъдство и надменност, погубил себе си и цялата ромейска мощ. А Крум, като отсякал главата на Никифор, я забучил на кол за няколко дена в знак на победа, за показ на приходящите племена и за наш позор. После направил от черепа чаша, обкована със злато, наливал вътре вино и с гордост пиял от нея, заедно със своите боляри и със славянските князе.